Говори командир Аштар. Адресирано до неуловимите от Кабал. Последно предаване за Земята. Много хора от тази планета са научени да се надсмиват при всяко споменаване за галактическата команда Аштар. Вие можете да заявявате, че се явявате едни от тях, но разбира се, не зад затворени врати, защото във своето сърце вие знаете истината. Болшинството от вашите секретни космически програми са били мотивирани от вашите страхове, от нашето нарастващо влияние и въвличане в земните работи. Програми, които много превъзхождат вашите. Но вие упорствате да вървите по пътя на открита конфронтация с нас, разгръщайки вашата борба, която вие не можете да спечелите. Вашето ограничено разбиране за вселенските закони не може да бъде компенсирано от вашите сенчести технологии. Вие неизбежно се сблъсквате с последствията на вашите злонамерени работи, но ние няма да ви позволим, за да може тези, които държите като пленници, да бъдат засегнати от тях. Жребият е хвърлен, така както и указите на Звездният съвет вече са издадени. Вие можете да продължавате с вашите глупави намерения, да отваряте портали, водещи в тъмните сфери и да продължавате да скачате между времевите линии, отчаяно опитвайки се да промените курса на събитията. Но не обръщайки внимание на вашите действия, на вас няма да се отдаде да избегнете галактическото правосъдие. И ние сме готови да противостоим на остатъците на вашите армади, ако вие продължавате да поддържате вашия досегашен курс. Ние следим засилващата се милитаризация в околоземна орбита и в частност по лунноземната орбита. Това крайно враждебно поведение, което вие криете от тези, към които така лошо се обръщате, и ние сме готови да предприемем всички необходими мерки съгласно Галактическия кодекс. Ние сега сме тук, за да ви напомним, че ако такава конфронтация стане, резултатът няма да е по-различен от предишните. Но вие няма да се избавите от него и сега вашата пропагандна кампания няма да бъде поддържана от планетарната решетка на светлината. Всичко това говори Аштар по молба на милиони членове на моята команда. Никой от нас не иска да отива на такива крайности, но обстоятелствата ни оставят неголям избор. Знайте, че освобождаването на тази земя и нейните хора се явява моя мисия и нищо няма да ме спре при нейното изпълнение. А ето и предупреждението, което ви изпращам. Отстъпете или вие ще се сблъскате със своето собствено разрушение. Вие ще бъдете достатъчно глупави, ако обърнете вашето оръдие на злото против нашите емисари. И аз ще ви взрива на части, Адонай.